Днес ще поговоря за парите, които са похарчени за цялото обзавеждане. Маса, диван, мазилки, декорации. Кухнята тя си беше. Тя се струва 4000 евро. С електроуредите тях няма да ги броя в тази сметка. Като имаме пълно оборудване. Имаме похарчени 600 евро. Идваме на коридора. Идва и ред на хола, който остана много готино. На мазилка, която тъща ми я прави. Имаме диван, който е pet friendly, много трудно се износва, миса с вода. Имаме маса, която е плод от кухненски плод, много солиден, и бюро с гардероб, което е вградено. Това е правено по поръчка, тъща ми го е правила, тя умее. И всичко това за 2000 евро, с дивана, с масата, с мебелите, с телевизора, с декорациите, с пердетата, циклене на пот, лакиране. Аз го лакирах. Дойде човек само да го изцикли за 150 евро, мисля, че. Най-готиното на дивана е, че само да имаш малко креативност, може да го въртиш, да имаш 2 единични легла или голяма спалня. Яко! Имаме също зоната за милионери, бизнес клиентите. Светваме и започваме да изкарваме пари. И могат да си пият кафенцето сред природата на тихо и спокойно място и да са в центъра в същото време. И идваме на стълбите, които честно казвам бяха много голям турмоз. Може би месец. Обличане на тези стъпала е много голяма играчка, напасване, нивелиране, не знам си какво, не знам си що. Лайснички, ъгълчета, парапетите бяха само 250 евро. Може би цялото да излязло около 1000-1500 евро. Ето го и скелето. Да минаваме отдолу. Имаме малка готина спалничка с всичко най-необходимо за една двойка да си прекара прекрасно. Готина спалничка. Обзавеждането на тази стая мисля, че струва от порядъка на 500-600 евро. Не с телевизора, може би към 800 евро. 800 евро. С тераска. Голямата спалня, тя стана наистина много добра. Тя е по-широка, по-голяма. Тавана е скосен, обаче всичко е проектирано така, че да е съразмерно и да изглежда, че е висок. Интересното е, че тук релсата е под наклон. Имаме завеси по поръчка от тъща ми. Тъща ми ги е правила, които станаха много готини. Вървят на една страна. и става много яко.
няма доплер. Имаме течен тапет, който е едър. Сумата, която е дадена за тази стая, като в същото време тук имаш и теч, който виках майстор на 2 пъти, на него съм дал 1600 евро. И сумата, която е дадена за стаята, е от порядъка на 2000 евро. 1500-2000. Като имаше много детайли, които те бъркаха сметката. Интересно е, че на пръв поглед, когато се последни, има гардероб, има телевизор, има мазилка. В същото време имам 2 такива пачки с бележки, които има по 20-30 евро за някакви консумативи. Плочета, гайки, всякакви такива джундюрийки. Реално са много голяма част от разходите. Ряката градинка, която няма да ходя долу да я снимам, защото ще хвана топлинен удар. Цената излезе нещо от порядъка на между 500 и 600 евро. Всичко. За възглавници, чаршафи, завивки, калъфки, одеяла, там може би се даваха около 500 евро. За 2 комплекта на човек съм смятал да има. Има меки възглавници, има твърди, вземал съм по-хубаво качество, памучни чаршафи, да нямат синтетика. Да, просто по-качество. Като говоря за тия разходи, примерно за тази рулетка, аз шторите ги имах, ми взеха 200 евро за 3 такива, което е направо откачена работа. Плюс 200 евро за 3 комарника долу и 2 комарника горе, 5 комарника, 200 евро. Откачена работа. 400 евро за тази щуротия. Дявол е в детайлите. И наистина тия детайли, кабелчета, трафчета, болчета, гайки, силикони, лепила, бои някакви. Те наистина трябва да се калкулира поне минимум 50% на зададените разходи, които си смятал.